Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го минути след края на мача Пирин-Левски, завършил 0-0 или с други думи казано, 10-ти пореден двубой шампионатен без победа за Левски. Не знам откъде да почна или въобще дали да почвам. Ако включим всъщност и загубата от Лудогорец за купата, станаха 11 мача без победа. Каква е причината, едва ли мога да кажа. Факт е, че и на хубав терен, какъвто поне изглеждаше привидно този на стадион Христо Ботев, Левски не съумяха да покажат някаква, кой знае колко стойностна игра. За да не кажа никаква. Имаха отделни проблясъци, имаха няколко положения, с които можеха да стигнат и до победата, което обаче едва ли щеше да промени корено картинката, освен че може би все пак щеше да вдъхне някакво леко успокоение, с оглед на факта, че щеше да се прекъсне тази негативна серия от мачове без победа. Да, ама не. Не се прекъсна, продължава. А според мен лично, освен криза от към резултати, почнаха да се появяват и някакви начинки на криза на игра. От какво е породена тая криза игрова? Дали от психическа гледна точка, от натрупаните мачове без победа, дали от нещо друго? Мисля, че единствено и само Станимир Стоилов може да отговори на този въпрос. Ежедневно е с футболистите, познава си ги най-добре, знае какво им влияе, какво може да им повлияе. Факт е, че не помня всъщност даже вече кога за последно и кой отбор Левски победи. Ботев е 8 октомври. Типа си много паметлив. Това трябва упрек ли е това? И е факт също така, че не се знае и дали въобще скоро ще приключи тази криза. Имате мач с Лудогорец. Точно това ще да кажа, че следващия ни мач е домакинство на Лудогорец. С тази игра много трудно следващия кръг ще приключи черната серия, в която влезаха от към резултати. Дано поне, надявам се, поне от към игра да покажат нещо по-стойностно футболистите. Не знам вече какво е, прокоба ли е, мал шанс ли е, липса на късмет ли е, терени ли са. Нямам идея, факт е, че нещо трябва да се промени. Нещо трябва да се промени, защото така може да се откараме до края на сезона. Целите е ясно също, че трябва да се коригират. Ако все пак остава целта класиране в евротурнирите, явно вече трябва да се преориентираме не към трето-четвърто място, а към седмо. И след това вече през плей-офи да се гони място в евротурнирите. Иначе и с това равенство с Пирин, вече не виждам как може посредством първата шестица да се стигне до място даващо право на участие в Европа. Слабички, всички много слабички. Да не използвам по-силна дума. Притеснение ли има от тия негативни резултати? Някакъв страх ли има пред гола? Въпреки и критиките, които отправям сега, все пак ние като да нямаха и положение Левски. Но може би единствената по-стойностна игра, която показаха с малко повече мисъл, бяха последните 15 минути. И сега като се замисля, всъщност това съвпада долу-горе с периода, в който влезе Илиан Стефанов в игра. Едно от положение беше именно и него в края, невероятно спасяване на Янко Георгиев, да признаем. И всъщност една от причините
Левски да не победи, именно Янко Георгиев с няколко страхотни спасявания. Особено от тези на споменато вече на Илян Стефанов и малко преди това на Роналдо. Не знам колко вратари, особено в България, биха спасили такива положения. Та, наистина не знам, искрено се надявам още следващия кръг да свърши тази криза, но не съм убеден, че ще се случи. Ако и срещу Лудогорец има негативен резултат, стават вече 11 поредни мача без победа. Само в първенство. Страшно много е това. Страшно много. И за да не пропусна, то във всяко предаване ги хвалим, ама като се е захвалба феновете на Левски. Въпреки тази изумително тежка серия към резултати, отново препълнен сектор за гости, подкрепа до последно и това, което направи впечатление, първо, че аплодираха минутата мълчание в памет на Петър Жеков, а след това издигнаха и транспарант, посветен на легендата на ЦСКА. Няма смисъл да казвам какво означава това, какъв е менталитета на левскарската общност и така нататък. Струва ми се... Заскочим един, дали ще изтигнат? Струва ми се, значи, има едно определение, достоен съперник, нали? Достоен. Вие само питам, не се заяждам, бе. Дари, аз отговарям. Така. Петър Жеков си легенда, безспорно. И... До година беше голмайстор номер 1. Точно така. Това е. Стойчо. Два различни цвята, два различни свята. Друго си е да... Всяка една агитка си има плява, има и сериозни хора, има и стойност. Има, няма... И да наше определение, в някакви крайности. Тие са такива, ние са такива. И това не е първият случай, в който феновете на Левски почитат легенда на ЦСКА. Само аплодисменти за тази постъпка. Друго си е да опъниш плакат Гунди изгоря, нали? Някой го опъня, някой не е сега. Аз ти кажа, че какво Гунди изгоря? Навсякъде има идиоти. Вашата защото път няма. Аз не съм видял... Не си видял, ще посоча тогава. Давай. Ще посоча не сега, когато видя. Няма да съм жив. Добре, пак едни крайности използваш, няма да си жив. Може да на следващото предаване. И мога па до тогава да съм умрял. Ху. Предполага се, че не би трябвало да си. Предполага се. Не да използваш игрите на Левски, да правиш контрапункт. Мас още някой инфарктен мач на Левски не е много сигурно. Инфарктен мач е беше. Аз по едно време задрямах почти като го гледах. Някъде средата на второто по време. Пак казвам, накрая малко се пораздвижи. Ама... Това е последните 15 минути Левски за игра. Създаде няколко опасности и общо взето това е за цял мач. Но нямаше, затова казвам, че дори някой от тия положения да беше влязло, нямаше да се промени корено цялостното представяне. Единственият позитив щеше да е, че се прекъсва тази черна серия, най-вероятно щеше да се диша малко по-спокойно преди дербито с Лудогорец, което не знам колко и ще е дерби с тази игра. Ще дойде публика, предполагам. Това е единственото сигурно. Това е единственото. Сигурно, че публиката на Левски ще е там, където е място на стадиона и най-вероятно Герена ще е запълнен. Мотивацията ще е друга, макар че при толкова тежка серия това да се не знам каква мотивация, но всеки мач трябва да е на 100%. Жоро, ти в момента, в който обличиш фанелката на Левски, трябва да си мотивиран. Логично, така би трябвало да е, но гледаш, че не се получава, като че ли. Лагер в Дубай, условия, доколкото чувам и чета, финансовите условия на футболистите са напълно покрити, в смисъл няма да забавни плащане. Ими няма. Независимо там проблемите с собствеността и така. Какво означава проблем? Няма проблеми с собствеността. Тоест, собствеността е ясна. Това не бъдеш собственик по-точно. Няма сделка с United Group, което обаче по никакъв начин към настоящия момент не е повлияло на изплащането на заплати, премии към... Това отношение като текущо покриване на разходите са окей неща. Това пък абсурд да мога да бъде оправдание за футболистите.
пири не са вземали, подкрепят се заплати. Нещо се случва, не знам какво се случва, но и защитата на Левски не изглежда по начина, по който беше предния пролетен штурм, така да го кажем. Вместо с времето да се напасват и да стават все по-стабилни, както се казва, да се познават вече кътните зъби, на мен ми изглеждат като все по-нестабилни. Редица футболисти имат голямо отстъпление. Да ни кажа, почти всеки удар във вратата ни е гол. Отзад така една несигурност. Черно море, три пъти стреляха във вратата, три гола, два им отмениха. Днеска аз освен гола на Пирин не помня да се създаде някакво положение. Две-три влизания да имаше, но там, но като ударни, аз не мисля. Затова казвам и под нестабилност на защита имам предвид, че имаше такива ситуации създадени, които предвещаваха опасности. Извеждания зад гърба на защитата, несигурност в някои от бранителите, вярно, Марин Петков на необичайна позиция. И това не може да е оправдание. Няма какво да говорим за оправдание, аз не мисля, че какво значи оправдание. Трябва да се търси решение по-скоро. Решението е единствено и само в главата на Станимир Стоилов. Бяха им създадени перфектни условия, хубаво време, добри терени. Режим, хранене, възстановяване. Да, и идваш тук на другите условия. Днеска беше 20 градуса, но, в Благоевград. И това тръгна да кажа, но ето днеска според мен нито е замръзнал терена. Перфектно нито, е за игра днеска, перфектно. Нито нищо, 7000 по трибуните, пълен стадион, агитката ти те подкрепя от първата до последната минута. На практика всичко е на лице, но това, което трябва да е на лице, го няма. Наистина не... Без резултатът. Вече недоумявам какво трябва да се случи, за да се излезе от тая криза. Айде, като бяха 1-2 мача, 3-5, казваш бе, случва се. Ние изравнихме антирекорд от... За мен 61-а, ако не се върши. Айде да кажем, Сента имаше една серия, тъй тръгнало, тъй станало. Имаше голямо прекъсване, имаше лагер. Има логика, примерно, пролета отбора да бъде по-различен. Аз като гледам, кой знае каква разлика. Имаха близо месец почивка. Почивка, подготовка, всичко имаше. Всичко необходимо. Али отпочинали се? Той е сирив, психологически и физически, да кажем. 3 месеца почти, общо станаха. Нямаш мачове в евротурнири, нямаш нищо. Наистина ми е необяснимо, вместо с времето да стават все по... То не е сплутени, все по-стиковани на терена. Днес, според мен, беше един от най-слабите мачове на Левски от завършването на Станимир Стоилов. Да не кажа най-слабия, но със сигурност един от най-слабите. Каквото да говорим? И като казвам това, в никакъв случай не искам да... И не обвинявам Станимир Стоилов за това. Не знам, аз пък съм склонен пък и той да се понесе малко отговорността. Жур, какво означава се понесе отговорността? Ами означава това, че тренирам с отговорността. Не искам да повърнем стрели към Мари Стоилов, той което може прави, но явно някъде се чупи се някъде връзката. Що трябва да... То не се казва, че е задължително при него вината, да има? Не казва, че при него основно вината. Естествено, футболисти играят на терена. Но... Крайна сметка, треньора е до първия съдийски сигнал. Да, оттам нататък... Винаги треньора гори, нали знаеш? Като не може смениш 22 футболиста, само че случай, аз съм убеден, че няма вариант, при който Станимир Стоилов да... Не говоря за това. Да изгори, слава богу, че няма такъв вариант. Не говорим за това нещо, обаче говорим за 11 мача без загуба. Да, деда бяха без загуба поне. Без загуба, без победа. Три загуби и 7 равни, не, и 8 равни. Няма кой да ги говорим. Вич, моля... Тази серия си едно... не искам да обиждам другите отбори, някой Башкар, примерно. С тая публика, с тая подкрепа, 10 милиона събраха феновете миналата година, близо. Като бюджет за сериозен клуб на практика. Аз също не надоумявам, но... Не знам. Не знам.
Сега тук да стоим да си... Да стоим и да скаме. Не знам, защото... Ма да, защото наистина буди недоумение цялата тая работа. Който да питаш? И едва не ли знам, мачвен? Да кажем сега, примерно, проблемите с собствеността, че се отказа милиардера, ма, ма няма те пък пиреш, защото са цитнали и връзали, примерно. Примерно. При нас реално няма промяна на ситуацията. Нищо няма. До сега не сме имали мощен финансово собственик, сега пак нямаме. А пък при Пирин даже е по-лошо, че те имаха някакъв, който им даваше пари, пък вече го нямат. Нямат го, точно така, при тях е по-сериозна ситуацията и просто те нямат този ресурс, фенски ресурс, който могат да използват. Имат нелоши фенове, но не може да се сравнява с феновете на Левски по никакъв начин. Тоест, те всъщност, които бяха феновете на Левски, то Левски може би няма да съществува вече. С тези колосални цифри, които бяха прибрани и осигурени. Знам, единственият начин е всички да ходим да палим по една свещичка и да се молим да се приключва целият този кошмар, защото аз по друг начин не мога го определя, освен кошмар. Особено за, нали, за синята общност е, няма друго определение. Така, няма смисъл повече да отекчаваме зрителите. Дай Боже, след двубоя с Лудогорец да сме да съм. И цяла синя България в малко по... Аз също ще съм. При повдигнато настроение. Да, всъщност и ти ще си, ако вземем да ги победим и ти ще си в по-добро настроение. Дано наистина Станимир Стоилов вземе най-точните решения по време на тая седмица, която предстои до мача с Лудогорец. Искрено се надявам в интерес на истината и Жереми Петриз да се възстанови. Оказва се, че наистина е от важно значение за защитата на Левски. Ясно е, че Билал Бари няма да бъде възстановен. Поне Петриз да се възстанови. Илян Стефанов дано няма повече проблеми, защото пък с него от влизане, пак казвам, играта се пораздвижи, имаше и положение да вкара гол, дано и той с него да бъде всичко наред. Андриан Краев да не пропусна се завръща за мача с Лудогорец. Така че има предпоставки да свърши тая черна серия за сините. Дай Боже и да се осъществи.